Тези оплаквания тук е възможно по принцип да идват и от увеличеното като брой дни, затруднено изхождане всеки ден по един път. Да, с един ден е, но най-вероятно е от това. А този гастрит защо не е записван пак? Тоест няма го тук. И тук ще добавя също така да се вземе за това изхождане и по това. Мисля, че това, което е дадено като препоръка е окей, но ще го сменя. Може и да не се спазва. Ето това. Тук. Но със сигурност не би навредило. По-скоро би помогнало, особено за гастрит. И идеята, че е хубаво от тези 3 хранения да се падне на 2, но предвид това колко седмици са минали и спазването, смятам, че може и да се пропусне. По-скоро ще се фокусираме сега малко върху храносмилането и влиянието на циркадния ритъм върху него.